Толкова е красива и толкова стилна. Винаги е била такава. Не се е променила. Просто си е калинката. Ами онзи път, в който те нарани след като я покани на романтична вечеря с гледка към Париж? Или когато ти каза, че е влюбена в някой друг? Не искам да си играя с чувствата ти. Това е сякаш да те лъжа. Аз не искам да го правя. Ти си повече от мой партньор, Котарако. Ти си ми приятел. А аз не искам да лъжа, приятел. Но защо си мислиш, че ме лъжиш? Защото има едно момче, което... Момче ли? Кой е той? Казва се... Не мога да ти кажа. Няма как да знаем нищо един за друг. Само личностите ни трябва да са тайна. И двамата сме супергерои, Котарако. Нямаме избор. Разбирам, Калинке. Приятелството ти е по-ценно за мен. Задръж розата. Отива ти на костюма. Защо не си намериш друго момиче? Някое, което е свободна. Сърцето иска неговото си плак. Не можеш да избягаш от чувствата си. Да. Приятелката ти Маринет донесе уроците, които си пропуснал днес. Преписала ги е за теб на ръка. Искаше да ти каже, че го е направила като приятел. Да ти помогне. Благодаря, Натали. Ще се видим утре в училище. С любов, твоя приятелка Маринет. Не бях забелязал нейния почерк. Помниш ли анонимната картичка за Свети Валентин? Уау, почакай! Някой отговорил на поемата ми, но аз я изхвърлих. Косата ти е като слънце, очите ти са като трева. Гледам те и се чудя сега, каква не е съкровената ти мечта. Да, ще бъда твоята любима, любовта ни е незаменима. Да бъдем заедно, дано, сърцето ни ще е едно. Щом пише толкова лигаво като теб, със сигурност е сродната ти душа. Няма начин да е от Калинката. Трябва да е от някой в училище, но Маринет... За щастие не ме видя. Здравей, Маринет. Какво става? След онази случка у вас нощи се тревожих. Дали всичко... Значи си гледал предаването. Виж, относно онези сенки, които си видял в стаята ми. Искаш да кажеш снимки? Сенките, да, точно. Не, каквото си мислиш. Виж, много харесвам модата и... Лъжеш ли? Не, не си падам по теб, така да харесвам те, но не по този начин. Нали знаеш, сещаш ли се? Шегувам се. Разбирам те, спокойно. Не, Маринет не може да е влюбена в мен. Просто харесва модата, а и тя си има лука. Явно имат подобен почерк. Това е. Абонирайте се за още като това и гледайте Disney Channel.